Днес ние ще бъдем риба. Здравейте! Днес ние ще играем на Уилкинг. Не си спомням името. Беше някак странно. Тази риба трябва да подскача по дървета. Ама знам, че няма смисъл да подскача. Затова нашата цел е да стигнем до ниво 300. Сега ние сме на 20 ниво. А тая риба, ако хората, които са създали тази игра, ме гледат, кажете ми, защо са направили риба, която скача по сушата? Няма смисъл. Значи аз знам, че има някакъв фон на рибата и ще си го сложа. Гледайте до край да видим дали ние ще спечелим фона на рибата или няма да спечелим. Или ще успеем ли да стигнем 300, т.е. или ще успеем ли да стигнем ниво 300 или не. Сега, или дали ще го успеем от първия път. Това видео няма да е много дълго. И ако се чуете защо така се премятам, аз съм се тренирал. Рибата е тренирала с тежести за бицепси. Рибата е искала бицепси. От малка си е мечтала за това. Да, супер. Да. Сега ние взимаме този подарък. Напишете в коментарите как иска да се казва рибата. Аз за сега съм я кръстил Фреши. Фреши се казва рибата за сега. После ще си вземем пари за дрехи. Сега, ето, Фреши, давай, премятай се, юпи! Между другото, аз играя тази игра само на телефон. Защото на PlayStation мисля, че не може и на компютър. За това аз я играя на телефон. И хората, които са задали играта, тъкво щях да кажа, че ще има разни трудно за обяснение. Едни, които не са нужни за скачане, както дърветата. Напишете в коментарите как иска да се казва рибата. За сега тя е Фреши. Напишете как иска да се казва после. Давай, Фреши, скачай. Фреши. Скачай, Фреши. Значи, ако стигнем до ниво 300, аз буквално ще подея как така една риба ще стигне до такова високо ниво. Това сивото ми е любимото, а това местещото се, когато скочим на него, той ни плъзга. Само че като сме на дървото, ни плъзга. Ние сме в Гърция. До мен е басейна, на шезлонга съм си и си карам кефа. Да, много хубаво си карам кефа. Добре, след 85 коинса, това на английски май беше пари, ще можем да си вземем следващия герой или фон, да не е дървета. Аз имам друг фон, ама ми харесвам този повече. Ще си ги покажа след като умра. Давай, Фреши. Да. Да. Нищо. Правя клип. Не. Добре, извинете за прекъсването. И съм малко да изпусна. Да. Айде бе, Фреши. Да. Ехо. Добре. Сега идваме.
клипче. За сладка баница. За сладка баница. Не, благодаря. Разтиви. Извинете, хора. Така да продължаваме с нашата подскок рибок. Давай, Фреши. Това е Фреши. Той се бори да оцелее. Скача по дърветата, за да види семейството си отново. Тази история е доста странна, защото кои риби би живеели на дърво? Затова започнах от един скин, който е маймуна. После ще ви го покажа. И аз съм се тренирал в тази част. Оп. И това лилавото, като скоча на него, то ме изстрелва. Той е като желе. О, не! Ох, това ниво не с двете дървета и желираното го мразя. Не! Фреши! Фреши умря. Сега Фреши трябва да започва от начало. О, да. Забравих, че има. Не, Фреши! Фреши, защо? Ако искате втора част от това видео или ако успеем сега, ще пратя поредица на две от моите любими игри. Едната е с самолети, а това е другата с Фреши. Фреши! Ето, видях дали не използвах дървото в дясно. И поради това са едни от ненужните неща, за да се стигне до там. Напишете в коментарите дали ще мога да стигна ниво 300. Ако не стигна на ниво 300, поне да стигна на ниво 250. Моят рекорд за сега е 180. Айде на 50. Тия движещи се ги мразя. Напишете кое ви е любимото предизвикателство и в коментарите. Дали е това с шиповете, дали е това с земята. На мен любимото ми е... И трудно ми е да реша. Не знам го. За това мразя. Оп. За това аз мразя да съм на земята и да се движа. Уоу. Защото е много трудно. Няма ли най-сетне да свърши това? Уоу! Значи това беше едно от много трудните неща. Едно от Не, стига! Не, правя реклама. Ще направя реклама, няма. Да, супер! Не искате да ме гръмнете в този Squid Game. Стига! Що пускате тия музики? Но, стига де! Матч later. Да, беше много добре. Добре. Ще се видим след... Крадни реклами. Не искам да си изтеглям екран. Ще се видим след 4 секунди. Добре, видяхме се. Добре, тази игра не я искам. Давай, Фреши. Да, аз направих реклама, за да се съживи Фреши. Поради това, според мен, Фреши няма да успее до ниво 300 или до ниво 5 или до ниво 250.
Ако не успее и двете, ако не успее до ниво 300 или 250, се абонирайте за канала ми и ако получа абонати от това видео, ще направя поредица, за да стигнем до ниво 300 или 250. Но ако го направим сега, ще подея. Уоу. И... Мале. Това е Фреши! Направо се разплаках. Фреши, моля те, да включим турбото. Фреши, фреши. Ой, между другото, рибата може да скача само надясно и след това да се отблъска от въздуха към наляво и наляво към надясно. А не може да си изберем едната посока, не може да си ги избираме. Оп. Не може надясно. Ой. Да побързо, бе. Няма да побързаме с това. Уоу! Да побързаме. Няма да бързам повече, няма да правя повече реклами. Сега, вече се ядосваме. Рибата ни става с червени очи. Изнервена е. И се пребива. Тази игра, да знаете, е невъзможна. И ще се премятам като подял шаран без глава с крилена муха. Това май имаше рима, забравих какво казах. Да, чао.